Прогнозата за времето достига до вас с любезното съдействие на Метео ТВ. В четвъртък от запад облаците ще се увеличават. След обед над Западна България ще има значителна облачност, с превалявания главно над крайните западни райони. Ще захладнява. На изток времето ще бъде слънчево. Минималните температури ще бъдат от 16 до 20 градуса. Вятърът ще бъде умерен от северо-исток със скорост до 7 метра в секунда. Максималните температури на въздуха ще бъдат от 27 до 33 градуса. Температурите около морето ще бъдат малко по-ниски до 28-29 градуса. В петък температурите ще се понижат. Следобедни превалявания ще има над западните части от страната. На изток времето ще бъде слънчево. Дневните температури по морския бряг ще бъдат до 30 градуса. В събота и в неделя на много места ще превалява дъжд, включително и над Черноморието. Времето ще захладнее. В понеделник и вторник ще премине нова облачна вълна, с валежи главно в западните и централните райони. Облаци над Италия се придвижват към Балканите. По-интензивни валежи ще има в страните около Северно море, над Северното Скандинавия и Русия. Над Балканите ще превалява в планините от Западните Балкани. Слънчево ще бъде над западните и централни територии на Средиземноморието. С Метео ТВ, винаги информирани и подготвени за капризите на времето.